Уважаеми дами и господа, благодаря за това, че сте тук. И се извинявам на всички, на които съм досадил с медийното си присъствие през последните дни. Моля да ми повярвате, че то далеч не беше само поради стремеж към самоизтъкване. Смятам да стана по-умерен в това отношение. Разбира се, ако феноменалната глупост на някои хора отново не ме предизвика. Първо искам да ви кажа нещо лично. На този ден, ако беше жив баща ми, стария професор Мишо Константинов, пилот на Щука с 38 бойни полета и наречен баща на българската роботика, щеше да навърши 92 години. Мир на праха му. Днес неговото име носим аз, най-големият ми син и внучката ми. На свой ред аз наближавам възрастта, на която той ни напусна преди 22 години. Това ми напомня за смирението, което всички ние дължим пред чудото на живота, от който смъртта е само част. Много от вас днес са тук, за да разберат как ще завърши сагата с моята дейност в фирмата Информационно обслужване, на чийто борд на директорите имам честта да съм председател от месец ноември миналата година. Разбира се, ще стигна и до това. Но това е маловажен детайл. Днес като народ и държава ни заплашва огромна опасност, която искам да анализирам пред вас и да ви помоля за помощ. От опит знам, че казаната реч понякога се възпроизвежда неточно. Затова съм подготвил комплект материали, които ще раздам след пресконференцията. Засегнал съм две теми, от които втората, вече раздадена, е описание на българската изборна машина. Съжалявам да го кажа, напоследък прочетох толкова много грешни становища по този въпрос, че се принуди да напиша този материал. Освен това, както знаете, съм даскал по професия, а ние, даскалите, обичаме да учим хората. Ще почна с малко лична история, защото в крайна сметка обществената история е някаква странна сума от личните съдби на всички ни. Нещата почнаха случайно. След февруарските протести, които бяха отчасти силови, но много по-малко силови от примерно един бой между фенове на Левски и ЦСК, премиера Бойко Борисов внезапно хвърли оставка. Аз лично и досега смятам, че това можеше да се избегне. Но то се оказа спасително за партията ГЕРБ. По-интересно беше, и всички би трябвало още да помним, че веднага след това българският политически елит, с много малки изключения, буквално се изпари от медиите и от улицата. Без съмнение, елитът се изплаши и изпадна в паника. Днес са се поуспокоили, но е лошо, когато командирите побягват при първия изстрел. Тогава нещата не изглеждаха добре, те и сега не са добре, но е малко по-друго. Не изглеждаха добре, защото исканията на улицата бяха хаотични и страховити. И се наложи аз и още няколко души, които ще нарека с глупавата дума общественици, да обикаляме като цветарки по радиа и телевизии от сутрин до вечер, да успокояваме хората и да ги призоваваме да спазват Конституцията и законите. Нямаше просто кой друг да го направи тогава. Ние също призовавахме, ако хората искат да направят нещо, да го правят по законовия ред. Аз допълнително лично обяснявах и още обяснявам какво трябва да се направи, за да могат хората да влязат в парламента, но не като наблюдатели, а като народни представители. Съжалявам, че трябва толкова много да говоря за себе си, но аз бях първият, който покани протестиращите да дойдат в една фирма с мажоритарно държавно участие, информационно обслужване, за да наблюдават
как се готвим за изборите и как ще обработваме протоколите. Тази покана ще стане активна, така както съм обещал, ако на 26 март нашата фирма спечели конкурса на ЦИК за обработка на резултатите от изборите. В момента общо 5 фирми са проявили интерес към конкурса, което е добре, защото конкуренцията е тази, която гарантира високо качество на каквото и да е. Има също хора на високи позиции, имена няма да давам естествено, които знаят какво предложих да се направи в тези дни. Днес някои от тези предложения са реалност, което показва, че ни управляват хора, които се вслушват в мнението на другите. Именно през тези вълнуващи дни казах култовата вече фраза, че ако тройната коалиция е алтернатива на ГЕРБ, това ще направи всичко това да не се случи. Естествено, ставаше въпрос за действия в рамките на закона. И през закона не ми е минавало, нито можеше да ми мине да фалшифицирам изборни резултати. Впрочем, това не е и възможно, както ще ви убедя след малко. Но хора, които съзнанието си допускат, че някой може да фалшифицира избори, видяха в това заплаха. Или пък, още по-лошо, използваха думите ми като претекст за нещо наистина опасно. Фразата беше глупава и илюстрация на правилото, че е добре първо да се мисли, а после да се говори. Има обаче една група хора, на които дължа извинение за казаното от мен. И това са министрите от служебния кабинет, които имат достатъчно проблеми, за да се занимават и с скромната ми особа. На тези хора се извинявам. Имам едно шеговито оправдание пред тях. Когато изтресох онази глупост, още не знаех кой ще бъде в служебния кабинет. Никой не знаеше. Така че няма нищо лично. Закономерно от различни места ме атакуваха. Ако ми бяха поискали оставката заради непремерено говорене, окей, щяха да я получат. Аз си свърших работата в дружеството. Тук пак ще се похваля. Оптимизирахме състава. Намалихме значително заплатите на борда и на изпълнителния директор. Вдигнахме заплатите на програмистите. Върнахме изгонените специалисти, без които нямаше да може да направим изборите сега. Когато влязох в дружеството преди 3-4 месеца, бяха успели да го докарат на загуба чрез действия на ръба на закона, за да го приватизират по модела на Кремиковци и Балкан. Днес вече 3-ти месец сме на печалба, което е основната цел на едно търговско дружество. Освен това, възнаграждението им в дружеството, говоря за това, защото е интересна тема, а там председателя на борда взима колкото и членовете, е доста по-ниско от заплатата ми като професор. Като казвам доста, наистина доста. И така, логично беше да ми поискат оставката и щяха моментално да я получат. Но те се полукамиха за повече и така настъпиха мотиката. Настъпването на мотиката се състоеше в твърдението, че съм щял да фалшифицирам изборите. Тук вероятно има и по-млади колеги, които не знаят кой е това мотика, но това е едно нещо, един селскостопански уред или сечиво, което като го настъпите, той ви удря по главата. За това става въпрос. Интересно е, че тази проява на сталинско-хитлеристко отношение към хората, а именно да бъдат съдени за бъдещи действия, остана почти незабелязана от медиите. Аз лично гледах с очудване отначало, а в последствие искрено се забавлявах с ескалацията на глупостта, докато разбрах, че не е било само глупост, а нещо по-страшно. Целта е да се стигне до непризнаване на изборните резултати, хвърляне на страната в хаос и даване на възможност на олигарси с огромни дългове да се спасят за кой ли път. В момента има стабилни социологически данни, че една голяма партия ще получи доста по-нисък резултат от това, което доскоро е очаквала. Още един мандат извън властта ще има за тази партия и за нейното сегашно ръководство катастрофален ефект. Една друга пък малка партия ще изчезне завинаги от политическата карта на България. За ДПС няма да говоря.
Те ще си получат своите 35 мандата. Въпросът за тях е, разбира се, с кого ще се коалират и дали ще излезат от етническия си кълъп. Съвсем наскоро прочетох, че съм си бил позволявал да правя прогнози. То бива сталинизъм, ама чак да толкова. Аз обаче не само правя прогнози. Аз правя добри прогнози. Знам, че е нескромно, но ще припомня дните преди втория тур на президентските избори през 2011 година. Тогава всички социологически агенции се бяха спотаили и скромно мрънкаха, че всичко било възможно. Включително да победи Калфин. Тогава в един голям всекидневник публикувах статия на тема 53% на 47% за Плевнелиев. Сбърках с 25 стотни. Плевнелиев взе не 53, а 52,75. Разбира се, имал съм и неточни прогнози, но те са доста малко в сравнение с точните. И преминавам към финалната част от моето експозе. То се нарича за оставките, уволненията и глупостта. За съжаление, темата с глупостта е неизбежна на тази пресконференция. Да започна с уволняването ми в кавички. Известно е, че непознаването на закона не е смекчаващо вината обстоятелство. Но то е и комично, когато някой се изказва по тема, която не познава. По този повод искам да кажа, че нито премиерът Марин Райков, нито президентът господин Плевнелиев, нито господарят на света Барак Обама, това е шега, наскоро видях, че много малко хора разбират от шега, казвам, могат да уволнят член на съвета на директорите на акционерно дружество с едностепенна система на управление, дори когато мажоритарен собственик е държавата. Знам, че тази материя е малко сложна, особено за някои хора, но аз все пак искам да ги помоля. Прочетете Търговския закон и устава на дружеството, преди да говорите неща, с които ще разсмеете всеки първокурсник по право. Аз, впрочем, в няколко интервюта призовах да се чете Търговския закон. Едно много поучително четиво. Обаче не четат. Може пък някой да ми го обясни някога и да разберат. Макар че надали. Вчера след обед чух неща, които ме потресоха. Макар и да мислех, че познавам добре темата за глупостта. Ръководството на малка коалиция с лоша прогноза за следващите избори поиска от служебния премиер 3 неща. Слушайте сега внимателно. Първо, протоколите да ги обработва не информационно обслужване АД, а Националният статистически институт. Предполагам, че на шефката на НСИ, госпожа Ренета Инджова, това е изправило косите, но за щастие за кратко. Защото НСИ нито има желание, нито има възможност да стори това. И най-вече не отговаря на условията на конкурса за фирма, която да извърши компютърната обработка на резултатите. Обаче у нас очевидно такива подробности никой не ги гледа. Второто предложено нещо беше софтуерът за броене на бюлетините, така пише в медиите, не съм го чул лично, но сигурно е така, забележете, софтуерът за броене на бюлетините, да бъде достъпен на сайта на ЦИК. Тук не мога да напомня, че фирмата, обработваща протоколите, никакви бюлетини не брои. Не е броила, не брои и няма да брои. Тя даже не ги вижда тези бюлетини. Фирмата обработва данните от протоколите на избирателните комисии. И още, според условията на конкурса, фирмата победител предоставя на ЦИК в запечатан плик въпросния софтуер. И служебният премиер и да иска, не може да го даде той на председателя, на която и да е партия, включително и на малка такава. Третото предложено нещо е протоколите да бъдат сканирани и качени в интернет. Това е много хубаво нещо. С една малка подробност. Но то е предвидено в изборния кодекс и не вижда защо занимава с него служебния премиер. Нещо написано в кодекса, то се изпълнява. Това е все едно да помолите премиера утре слънцето да изгрее. Може да го помолите, но общо му губите времето по този начин. Човека си има друга работа. Например, да търси ксерокси за всичките 12 000 секции. Това е така един друг шлагер напоследък. Искам специално да поздравя БСП за идеята с ксероксите,
която ще донесе неповторими усещания на членовете на СИК, а и не само на тях. Известно е, че двете най-разпространени неща в Вселената са водородът и човешката глупост. За водорода се твърди, че бил цели 90%. Обаче, като гледам глупостта българска, водорода трябва да е максимум 82 на 100. Или някъде там. И най-сетне, нека си дойдем на думата за моята оставка. Както е по Търговския закон и по устава на дружеството, който никой не си не благоволи да прочете, аз подавам оставка пред съвета на директорите. Няма друг орган, пред който да го направя. Другата седмица ще има заседание на съвета и се надявам тази оставка да бъде прията. Подавам оставка, защото знам, че в едни избори доверието е най-важното нещо. Всеки, който руши това доверие, пали клада, на която ще изгори. Стига клади в тази страна. Преди месец опозицията поиска оставката на кабинета Борисов. И за свой ужас я получи. Което ми припомня старата китайска поговорка. Внимавай какво си пожелаваш, че може и да се сбъдне. Искам да благодаря на членовете на съвета на информационно обслужване АД за съвместната ни успешна работа, която оздрави дружеството и ще гарантира достойното му представяне на конкурса на ЦИК на 26 марта. Това беше и една от моите задачи в това дружество, макар че мислехме, че изборите ще са по-късно. Но когато и да са, ние сме готови. Искам също да поздравя всички служители на информационно обслужване за хладнокръвието, с което посрещнаха незаслужените нападки и да ги уверя, че както и до сега, техният труд ще бъде оценен и че бъдещето им ще зависи от тях самите. Както трябва да бъде в нормалните държави. Искам да кажа на всички, които застанаха зад мен, които ме спираха по улиците и ми казваха да не отстъпвам, че нито съм отстъпил, нито някога ще го направя. Забравил съм си бялото знаме, така че и да искам, не мога да се предам. Съвсем скоро ще разберете какво имам предвид. В началото на това експозе казах, че ситуацията в страната е тревожна. Може би повече от тревожна. Ако загуби тези избори, както винаги след 2005 година, с БСП в този вид е свършено. Което е добре за нея и за България. Защото тя ще се разцепи на нормална социал-демокрация и на нормални комунисти, избавяйки се от сегашното си шизофренно състояние. Едва тогава ще можем да твърдим, че злополучният преход на България от див социализъм към див капитализъм е завършил. Сега още сме далеч от този край. Далеч сме от началото на края. Може би пък сме близо до края на началото. Това е цитат, надявам се, ще се сетите от кого. Но ако предстоящата загуба на БСП и разцепването и на две, надявам се нормални крила, е полезно за България, то може да се окаже болезнено за настоящото и ръководство, което прекрасно знае това и е изтерясало. Но нека се направят на мъже и приемат неизбежното. В крайна сметка професията депутат не е до живот. Поне не и в България. И нека тези, за които загубата на изборите може да се превърне в загуба на свободата, както впрочем каза наскоро Иван Кръстев, а и това се отнася и за дейците на други партии, не си и помислят да хвърлят страната в хаос, като заиграят пиесата "Не признаваме изборите". Забравете за тази пиеса. Съчувствам искрено на симпатизантите на една малка дясна партия, която през 2004 година събра надеждите на традиционната десница и ги проигра. Защото най-голямото майсторство на този свят е да се оттеглиш на време, но малцина го могат. За останалите става по трудния начин. Има и още малко неща, почти толкова интересни. Има две теми,
които препоръчвам на ръководството на БСП по възможност да забрави за негово добро. Първата тема е избори. Днес БСП има най-ниския резултат в гласове и брой мандати в цялата си история от 1946 година насам. С 40 мандата партията почти се изравни с ДПС, която имаше първоначално 38. Това е забележително постижение. Освен, че загуби всички възможни избори след 2005 година, ръководството на БСП направи най-абсурдните поправки на изборните закони, които съм виждал в Нова България. Аз съм виждал много неща. Много са примерите, но два са ми любимите. В самото навечерие на парламентарните избори през 2009 година в изборния закон беше въведена поправката Найденов-Добрев. Не исках да работя с имена, но тук името на изборния спец, господин Ангел Найденов, просто го има в документите. Няма как да избягам от него. Тази поправка увеличи пропастта между ГЕРБ и БСП с цели 19 мандата. Повтарям, 19. Само с две изречения БСП потроши 19 мандата или 360 хиляди гласа. Смешното е, че им казах какво ще се случи и те прекрасно помнят. И от ДПС им казаха почти същото нещо. Но може би точно защото им го казахме, те се заинатиха. Резултат – 19 мандата минус. Известно е, че най-лесно се управлява и натлив човек. Просто му казваш да направи обратното на това, което трябва. Другият ми любим пример е с референдумите. Въвеждаш невъзможен праг за валидност на референдума, после инициираш референдум за ядрената енергетика и естествено се спъваш в прага. Обаче викаш, какво стана? Падна си в дупката, която сам си изкопал и си я забравил. Това е станало. Другата тема, която препоръчвам на ръководството на БСП да забрави, е тази за информационно обслужване. Ама много добре да забрави. Те си знаят защо. Днес не им го напомням, защото са ми гадни разни работи. Но ако искат, моля. Ще им напомня защо е трябвало да избягват темата. А и могат да си пуснат малко YouTube, ако искат. Вие също може да го пуснете. Ръководството на една малка партия с лоша парламентарна прогноза също трябва да забрави любимата на целия български народ тема за нашето дружество. Защо пък то да го забрави? Ами защото да ръководиш една година нашето дружество и да не разбереш с какво то се занимава, си е постижение от всякъде. Препоръчвам на някои хора да се научат откъде се включва компютърът. Ако внимават, няма да ги хване ток. Сега една шега и нещо наистина тревожно. Шегата е такава, ама тя е близка до сериозността. Вчера на борд на директорите, където съобщих на колегите за какво става въпрос, сериозно обсъждахме вероятността нашето дружество, слушайте ме внимателно, да не участва в конкурса на ЦИК, заради всички гадости, които някакви несъстоятелни хора изринаха по повод на дружеството. Не забравяйте, че хората не са с съвсем железни нерви. Майната му можем да не участваме. Знаете ли какво ще случи тогава? Това е предупреждение към служебния премиер. В момента няма кой да обработи тези избори по технологията, която съм ви раздал. А тя е заложена в закона и в методиките. Всички имате описание на българската изборна машина. Без всяко преувеличение ви казвам, че е много трудно на границата на възможното друг някой да го изпълни. Теоретично е възможно, защото не противоречи на законите на физиката, но едва ли. Така че с приказките информационно да се отстрани, може да дойдете до там, че то да се отстрани, ама тогава какво ще ви се случи, бедна ви е фантазията. Това е за информационно. Полушега, ама полуистина. И накрая нещо, което директно касае вас, журналистите, и за което се обръщам с гореща молба към вас. Не знам дали ще може да го направим заедно и какво трябва да се направи, но то е следното. В България става нещо нечувано, не само в историята на страната, в историята на Европа. Ние заприличахме на Тибет и на Виетнам преди падането на режима тогава. Всеки втори ден някой се пали или започва да се пали. Прави го на публични места, прави го по мъчителен за себе си начин. Знаем защо става това. Това са два синдрома, са се слели и са предизвикали перфектна буря. Това е Вертеровия синдром първо
И второ, синдрома на груповото одобрение. Това са малко специални въпроси, но те обясняват защо това се случва. За сега хората се палят на площадите. За да спрем тази зловеща верига, има няколко начина. Един от тях е пълно мълчание. Има примери. Когато откриват Виенското метро 70-те години на миналия век, почват всяка седмица един да се хвърля под метрото. Не е ясно защо. Вестниците пишат, разговарят с жена му, с родителите му, с децата му, биографии му публикуват. На другата седмица трябва с още един. Слагат мрежи, слагат пазачи, хвърлят се. С което правителството и медиите взимат съвместно решение. Никаква информация. Хвърлил се. Забравяйте за това. След месец самоубийствата прекратяват. Сега, знам, че е много трудно това да се случи, защото тогава пък ще плъзнат слухове и може да стане още по-страшно. Много е деликатно, но поне не героизирайте това, което се случва. Огромна грешка беше да се прави този траур за трагично починалия Пламен Горанов от Варна. Веднага след това се ускориха самозапалванията. И сега ще ви кажа кое е страшното. Тая идея вече върлува и очаквайте да се случи скоро. Вече е прочетох на няколко места. Следващия, ако се запали, извинявам се, много забрал съм това да го изключа, ако следващия се запали в автобус, претъпкан, ако се запали във вагонче на метрото, не че ще изгори хората, паниката ще убие десетки. Сарафово ще ви се стори детска игра. Не може да спрете това, ако стане. Защото камикадзето и той, който е тръгнал да са пали, те не са нормални в момента. Няма с какво да го спрете, ей Богу. Знаете ли какво значи това? Градът ще замре. Градът ще спре да функционира и не само София. Големите градове. Лудостта, впрочем, колеги, любимата ми тема също, заедно с глупостта, вече е масова. Миналата седмица Европейския съюз ликвидира една малка островна средиземноморска държава. Знаете за какво говоря. Тя е убита. От това държава не става. Там банки няма. Няма и да има. Те просто не знаят какво ще се случи след седмица-две в Европа. В големите държави. Дивотията, с която Европа си убие една от държавите и същевременно започва собственото си самоубийство, е удивително. Единството, което му утешава в цялата дивотия в България, че сме малки и нашите глупости са малки глупости. Така, очевидно мога да говоря още много. Да довърша, тук на тази маса има два комплекта материали, има по едно от единия от втория, т.е. това са част от нещата, за които говори. Другата част е раздадена, така че моля всеки да си вземе после по едно копие, има достатъчно, има над 40. Сега, да погледнем колко е часа. Една секунда, т.е. си изключих телефона, разбира се, както може да очаквате. И половина е. И половина ли? Добре. Окей, моля за въпроси. Да, заповядайте, Любо. Преди няколко дена казахте, че имате данни и факти за секции, в които примерно не е имало никакви избиратели, са гласували 300 души и нещо от това сорта. Имате ли такива данни? Бихте ли ги предоставили? Да, имам, разбира се, такива данни. Имам данни, това са наблюдения, които сме извършвали. Самите те са недоказуеми. Защото какво значи това? Аз съм отишъл и съм говорил с хората. Видях, че там автобус не е идвал. Ама те викат, като стане сега разправията, ще викат автобуса дойде. Припомням случая. Далечно село, 3 баби живеят там, идва протокол с 300 гласа. След 3 дена сме в селото, 3 баби са на лице. Не личи да идва автобус, той път е такъв, че мисля, че не може и да дойде, но да кажем, дошъл. Какво правиме? Протокол е перфектен. Информационно го обработило. Той е един от най-хубавите протоколи. В София протоколите са мърлеви. Даскал, шеф на секция, дращили, писали. Онова протокол ще муци. Ама писано калиграфски. Селото не мога да ви кажа как се казваш. Така, значи, освен да ти дам хората, които са ходили там, да ти кажат. Това е. Иначе документа, които ще извада, напротив, там са най-хубавите документи. Защото напоследък се говори се повече за тия избори. Пратете наблюдатели там, бе, колеги, говоря за партиите. Не ми пращайте наблюдатели в София и Пловдив, бе. Пратете ги там, където се стига само с джип и толкова. Не е паднала скала на пътя. Там, между прочим, ще носите ксерокси. Да ви кажа ли какво ще става с ксерокси там? Мислите, вие ти хора са сетихте. Така, моля за други въпроси. Заповядайте, колежки.
Радио К2, добър ден. С какво етично и професионално право си позволявате да правите изявления в полза на ГЕРБ и против БСП? Благодаря ви. Аз съм свободен човек, тук що си подавах оставката. Живеем в свободна държава. Ние може да живеем в бедна държава, но България е свободна държава. Тия сталинистки похвати, някой да ме обвини за бъдещи действия, като ги сета за тях, не сещате какво ще става. Някой ще ми каже, аз какво ще направя. Аз го кажа, че утре ще убиете майка си. Какво ще направите? Ще ми праснете 3 шамара. Както виждате, сега не раздавам шамари, но ще ги раздавам. Още веднъж искам да повторя. Аз бях обвинен в бъдещи престъпления. Ама Сталин, ако беше станал, ще да каже евала на тия хора. Това самия Вишински специално може да получи един хубав опит тук. Защото там осъждаха по време на сталинизма за начин на мислене. Ама това е настоящия начин на мислене. А за бъдещи действия? Направо постижение. Така, други въпроси? Заповядайте, колежки. Професор Константинов, казахте, че сте обсъждали възможността да не участвате като преброител. Това означава ли, че няма кой да преброи изборите, защото е сложна процедура? Ако докарате ръководството на информационно, го ядосате още малко, не вие, разбира се, ами такива, дето не знаят какво плещат, може и това да се случи. Ние не сме длъжни да участваме. Парите едва ни покриват разноските. Те са много. Ние само да купиме скенерите, които трябва, защото информационно ще ги купи. Само разните други дейности. Знаете ли колко е работата и колко са нервите? В крайна сметка тия хора взимат малко над заплатите си за 2 месеца скъсани нерви. Така че спокойно. Нали? Просто не дърпайте дявола за опашката, българи. Хората са изнервени. Още малко кажете още някакви неща. Аз вече не съм там началник, други хора са. Ама ви казвам, че те искрено са ядосани. Може ли вие да стоите и някакви да ви разправят, че вие фалшифицирате? И все повече. Аз просто това вече, както вие леко се развълнувах, но това безобразие го няма никъде. Айде да го видя следващия, който каже, между прочим, ето вижте, забравих. Това е написано в другия документ. Сега, само една секунда, това е много важно. Заявявам пред всички вас, мога да го публикувате колкото искате пъти, че всеки, който каже, че информационно обслужване АД е фалшифицирало или се кани да фалшифицира резултат, е клеветник и лъжец. В момента не ми се занимава даже да ги съда тия, защото и това ще стане, но просто да си знае, че е лъжец. Който след това си отвори устата и каже, е лъжец. Вие сте виждали тези дебели тухли, които публикуваме след всеки избор. Във всяка тухла има 1 милион числа. Как така за тия години един не стана и каза, това число ви е грешно, бе. Но това са хора, които не познават и не знаят за какво говорят. За всичките години, когато работи информационно, а преди това един друг колектив математически, няма оспорено едно число в около 30 или 40 милиона вкарани числа в базите данни. 370 хиляди документа са вкарани. Всеки съдържа по 50 числа. Няма едно оспорено число и някой ще ми говори това, той трябва да е несъстоятелен. Той човек, като не знае как се включва компютъра, какво друго да каже. Благодаря. Повече въпроси. Така. Да. Точно глупост. Да. Естествено, какво? Естествено. Аз съм демократичен човек, доказал съм го за 23 години демокрация. Имах предвид да не допусна тройната коалиция до властта с демократичните средства, с които разполагам. На първо място това е моя глас. В една демократична държава гражданина управлява политиката като гласува. В една недемократична я управлява с калашници. В демокрацията с бюлетини. Значи аз ще управлявам своя глас, така че да не е допусна. Освен това, аз не съм само аз. Има много хора, които се вслушват това, което аз казвам. Смятам да ги убедя, в резултат на разговори, на разни такива доказателства и така нататък, че не трябва да се допуска тройната коалиция до властта. Да. А ако някой си е мислил, че аз ще фалшифицирам, мисли да ви разкажа един вид за разведряване. 40-та година Червения площад. На Червения площад върви мужик и казва: смърт за мустакатия дребен диктатор. Повтарям, смърт за мустакатия. Той казва нещо по-мужишко, но да не го казвам тук. Така, смърт за мустакатия дребен диктатор. От тях да търчи генерал от КГБ, за яката трас при бащата на народите Сталин. Сталин много учтив човек. Пита: извинете, гражданин мужик, какво имате предвид,
като казвахте смърт на мустакатия дребен диктатор. Човечето отговаря, имах предвид Хитлер, разбира се, другаро Сталин. Тогава Сталин се обръща ледено към генерала. А вие, другаро генерал, какво имахте предвид? Така че, когато някой ме обвинява в това, аз просто го питам. Аз ще спра тройната коалиция с гласовете на българския народ. А вие какво имате предвид? Значи всичко, което не се е случило, е възможно. Но тъй като аз съм помолил да я приемат, аз допускам, че можеше да не приемат. Аз много ви казвам, ако някой продължава с тия приказки, ще има много интересни усещания, ще му се случат. Но най-вероятно ще се приеме, защото аз съм помолил хората, защото те са професионалисти и знаят, че трябва да пазиме доверието към изборния процес. Този, който руши доверието в изборния процес, той просто руши цялата демократична държава. Това е. Как може изобщо да се предположи, че в съвременна европейска държава някой фалшифицира избори? И то фирмата, която ги обработва. Сега, ако някой в секцията си е позволил да излъже поради липса на контрол, то е друго нещо. Така, други въпроси, колеги? Да, заповядайте. Да. Първо, молете се да не се откаже. Много е трудно да се замени. Вижте, незаменими фирми няма, ако префразирам един така корифей. Възможно е, но много трудно. Вижте, тази технология, ако прочетете малко, е създадена за 20 години. Информационно е една от организациите, която съществено е допринесла за развитие на тази технология. Вижте, само прочетете за какво става въпрос и вижте как може нов участник сега дошъл да го реализира това. Няма да става. Тук нещо беха се... Заповядайте, колежки. Значи не мога да ви кажеш. Аз в момента съобщавам, то си има... Аз ви казах другата седмица. Значи това, значи до петък. Така, Люба? Какво? Ако прочетете внимателно изборната технология, ще видите как не е възможно. Те се вкарват в... Да, чисто теоретично някой може да вкара каквото иска. В същия момент те се качват на небето, т.е. в сайтовете. След това се издава бюлетина. Нали ви имате първичния документ, копията от протокол. Поглеждате си тук, поглеждате какво има в качено. Ако видите разлика, окей, значи нещо е станало. Аз ви казвам, че за толкова години няма една разлика. А как ще излъжа, като не излъжете поне в една секция? Това е чудовищна система за сигурност. Значи, ще завърша с това, може би, което е написано там. Мен са ме питали чужденци, като дойдат тук, какво правите вие? Те първо не могат да разберат. Половин ден им се обяснява това нещо, което е материал българската изборна машина. Накрая вдянат с големи мъки и вече ме гледат съжалително. И за какво ви е това нещо? Аз казвам, ако 90-та година бехте правили избори за ВДС, щяхте да разберете за какво става въпрос. Но нали пусто пазиме честта на родината, да не казвам това нещо, но ум си го казвам. Тъй. Други неща? Колко сме бързи. Аз ако знаех, че е така, щях да разказвам повече. Не знаете, той даскал, като му дадете думата, не мога да му я вземете после. Добре, колеги, както се казва, настъпи на ловка тишина, в този смисъл. Само да повторя. Нека всеки си вземе по едно материалче тук, ако желая. Нарочно съм ги написал, защото после този каза това, този каза това. Там е написано, този материал от това няма начин да не си го припозная. По едно от двете.